Аз съм Дончо и доколкото разбрах, днеска ще събираме стар дропи и ще ни дава мегабоксове. И като напълним, само да зареди бе, като напълним той, ще получим 7 стар мегабокса и 42 стар дропа. Имам нещо фри, дай да видим, фри мегабокс. Дай да го отворим. Колко неща ще са? 5. Има нещо. Май. Свети. О, скин на риковата. Вече ги имам всичките. И пиновете. Да. Ето, имам всички скинове. На Рико Бико. Къде е Рикито? Почти. Само тия хубавите. Готините. Нека да започнем да отворим два стар тропа. Ще дадем на нокаут. Извинявам се за различни шумове около мене. Какъв готин скин. No, I could do this if I wanted to. Waddling. Leave me alone. Yeah. Baby. I'm lagging. So unfair. Vamos ver o ano. Esse foi o que grama. Foi. Lagging. Pronto, aquele começo. Загубих на это. Я трябва да взема силендера. Знаете как ще хвърли там. Така. Взимам Рикито. Да, ще игра с друг скин. Извинявам се. Този. Ай, ще игра с пуканките. Много кефи това с пуканките. Наистина много се извинявам за различни шуми, просто съм навънка. И е ветровито. Let's go. Пуканки ли хвърля? О, да. Динамита ме уби. Естествено. Днеска звука няма да е по-добре, защото си забравих микрофона с слушалките. Вкъщи. Ай, не ми се занимава да е го взел. Браво, бе. Булмира. Или не, да го живя. Опа. Харесайте, коментирайте, за да има още такива видеа. Защото... И аз не знам. Без майтап. Кой ме уби? Няма как. Той не е хвалил и атаката си. Ме уби. Той е сириняк.
Пишете долу в коментарите следващото видео дали да е на The Long Drive или не. Почна от начало, защото не се занимава да сменям двигателя. Точно едно място видя, че то цели много просто често. Ух, тъпата и мечка. Браво. Цъклет. Или както и беше там. Тара ли? Това е не колет. Не съм просто. И отваряме стари труповете, хора. Добре, напълних луной. Дай да видим какво ще ми се падне. Добре. Рер. Супер рер. Букути. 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 Айде бе. Едни стинки не мога да си взема. Имам нещо. Що? Това е за микрофона. Дали? Да. Ето. Да продължаваме ще играем това моечето. Dynamite! Димон. Dynamite! Hi, buggy. What's that? Гал. Пусть какой гал. Вообще, спайк. Много интересно име. Я убил го. Пиу-пиу-пиу. Да. И там скрит. Смотри, продолжу напрямую. Много, да. Много малко просто. Скрей тук и звуча. Ако го видиш, го стъкна. Бум. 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 Не! Бива ли такова нещо? Убил го. Убил го. О. Ей са, само не думи, той е. Къде сте? Побяга за жена. Примерно оставиха сам. Пак това съм бит. Ще го чакам отново. Същия хаос. Така, спочваме и тук и така. Бум, пак стъкиларе. И накрая бомба. Dynamite! Шели. О! Видяхте бъга, нали? Вижте сега. Като натисна тук, вижте и там долу в края. Въгълчето. Знам, че това е пистолета и малко бъгнато. Както и да е. Ще играя с сперма. Този герой много. Само как избухва. Извират и чорбите. Да. Айде по-бързо да е.
Айде, удари го. Да го щупим тропчето. Да не го оставим жив. Да не мърда. Видяхте ли, че е на едно? Какво стана, е? Мам, бъга. После трябва да играя с Ангел. Трябва да се приближа. Да имам повече кръв. Хайде, играй. То до сега е друго. Това се игра по душа. Това същата тактика трябва да направи. Опа. Така. Добре умря. Ние почиваме. Това се гледа. И клема агент. Нещо, че искам да играя с 5. Моля се, откажи се. Откажи се. Но съм просто честен. Так има изкус. О, иди. Чупиха ни дропчето. Лаги, не знам. Абонирайте се, хора. Да направим поне 15. На 50 такова сабскрайбъра покажа лицето. Давай! Не можа. Хи. Back on the grind. Ай, играю. Мишка. Такти. Видяхте ли как му извират чорбите? На този герой. Сам планки. Такти. Дай, убей го, бе! Браво, бе, наша. Добре. Горе, долу. Нищо не става. Натиснах с всичките ъгли, нищо не става. Средата. Горе. Долу. Горе. Нищо. 200 коин. Това ли е? Честно ли е? Пати. Ще изигра още. Ще изигра още 4. Бързо. Трябва да победим само. Трябва да дънем само победи, да отворя двата старт дропа. И да. Ще се видим по-късно, като си изиграя играта. Да видим двата старт дропа. Какво ще ни даде? Явно букук, но... Както и да е. Колко процента имам? 8. Скоро ще падне.
Неон Кол. Динамита. Каракаджа. Блин. Аз извинявам за различни шумове. Sweet and sour candy is my Дамра. Пак сумички. Пак Маклеон. Трябва да игра с Спайк. Но следващото сега. Ей, какво игра? Честно. Добре, това е дълго. Не. Аз съм го убил, майко. Ще гледам двете си. Нека да гледам двете. Друго. Там хръста. Никой присъдно. Аз ще да игра сам. Не се да игра. Може. Да убих. Добре. Може да отворим повече от един стар дропа. Два да. Още един епик. Скин на Джак или Джак. Скин. Добре. Дай да видим тук стар дроп, че не? Стар дроп, че не. Дай ще да се дочи. Не става нищо. Дай да видим колко съм го напълнил. Нищо. 6 стар дропа отворих. Аз трябва да стигна догоре, за да отворя 42 стар дропа. Ау. И то за 10 мегабокса, което май не си струва. Имам 70 джала. Имам 70 джала. Мога да си купя нещо. Не. Може тоски. Малко е бъгнал. Виж, то средито не се залепя за костюма му. Нещо сети. Това ми е микрофона. Това беше от мен, хора. Абонирайте се, харесайте и до следващия път.